Магистърска програма Технологии за обучение по математика и информатика е естественото продължение на бакалавърската програма и факултативния модул за обучение на учители. В нея целим да задълбочим подготовката на студентите в областта на състезателната математика и изобщо подготовката на талантливи ученици, да задълбочим знанията им в теорията за оценяване и изследване в образованието и най-вече в методиката на обучение по математика и информатика. Съпроводено с това предлагам един голям набор от избираеми предмети, с които могат да задълбочат и знанията си в използването на различни технологии, които се използват в обучението. Приложението на знанията най-вече се изразява в една допълнителна квалификация за учителите и тяхната последваща реализация като едни доста по-добри специалисти в сферата на образованието.